Царевец – бастионът на Второто българско царство. Разположена в близост до стария град на Велико Търново, Царевец е била главната българска крепост по време на Второто българско царство, когато Търновград е столица на царството. Градът е бил разположен на три хълма – Царевец, Трапезица и Света гора, а основните държавни сгради – Царският дворец, Патриаршията и други – се намирали именно зад стените на крепостта Царевец. Най-ранните следи от живот на хълм Царевец датират от късния халколит, около 4200 години преди новата ера. Историческите сведения сочат, че хълмът е обитаван също и през бронзовата и желязната епохи. В края на 5 век, по времето на император Анастасий I, на хълма Царевец била построена ранно-византийска крепост. Тя била една от опорните точки на източната Римска империя в северната част на Балканския полуостров. През 8 век върху развалините на ранно-византийската крепост възникнало старобългарско селище, което се разраснало и заело целия хълм. Към средата на 12 век започнало изграждането на крепост и феодален замък. Най-голямото развитие градът получил по времето на Втората българска държава, когато станал нейна столица. Сложната укрепителна система е осигурявала безопасността на живеещите в крепостта Царевец. Тя се състои от околовръстни стени, които обграждат целия хълм, и други напречни, спускащи се перпендикулярно към реката. В крепостта на хълма Царевец можело да се проникне през 3 входа. Главният вход заемал най-западната част на хълма и бил изграден върху тесен скален масив, нарочно пресечен за създаване на допълнително охранително съоръжение. Макар и трудно достъпен, входът бил снабден с 5 последователни порти. Вторият вход на крепостта е така наречената Малката порта, Асеновата, намираща се на северозападната крепостна стена. Чрез нея се осъществявала връзката между Царевец, Трапезица и Новия град. Третият вход, Френк-Хисарска порта, се е намирал северно от югоизточната бойна кула и служил за връзка с квартала на франките. В югоизточния край на крепостта се издигала бойна кула, охраняваща Франк-Хисарската порта. Тази кула, известна като Балдуиновата кула, е свързана с името на латинския император Балдуин, пленен в битката при Одрин през 1205 година от цар Калоян. Българската патриаршия е вторият голям архитектурен комплекс на Царевец, заемащ площ около 30 декара. В централната част на комплекса, на най-високото място на хълма, се извисявала Патриаршеската църква Възнесение Господне. Тя е построена върху основите на раннохристиянска църква, датирана от края на 5 век и началото на 6 век, представляваща трикорабна базилика с една апсида. Патриаршеската църква била богато украсена отвътре и отвън. В централната част на хълма, северно от Патриаршията, е разположен дворцовият комплекс, строен от цар Иван Александър около 1360 година. Той представлява сбор от постройки, включващи тронна зала, дворцова църква и царски покой. Обграден е от вътрешна каменна стена, 2 бойни кули и 2 входа. Дворецът е бил защитен с крепостна стена и кули като типичен средновековен замък. Главният вход е бил от север и е защитен с 3 кули. Пред него се е намирал обширен площад. Помещенията в двореца били разположени покрай стените, а в средата се оформял обширният двор. Дълго време през османското владичество крепостта е била заселена от турско население и е била недостъпна за българи. След освобождението на България, първи разкопки на хълма прави Карел Шкорпил. Реставрацията на крепостта Царевец отнела повече от 50 години. Започва през 1930 година и е завършена през 1981 година, в чест на 1300 години от създаването на българската държава. Декоративно-художественото оформление на интериора на Патриаршеската църква е дело на художника Теофан Сокеров. Днес славната и трагична история на Второто българско царство и крепостта Царевец се разказват чрез впечатляващия спектакъл «Звук и светлина». Първото представление се провежда през 1985 година в чест на 800-та годишнина от въстанието на Асен и Петър. Драматична музика, разноцветни светлини, лазери и църковни камбани представят знакови моменти от българската история, сред които битките срещу османските орди, възраждането, революционното движение и освобождението на България.